един матч, в който положихме много усилия, имахме голямо желание, много старание. Видяхте, че футболистите се раздадоха максимално. От това съм доволен от тях. Изпуснахме положение и нелепо накрая видяхте от какво положение ни вкараха гол, вместо ние да водим 3-4 гола. Но футболът е така. Колко и клиширано да звучи, така се получава. Като цяло съм доволен и от играта, особено през второто по време. Имаше комбинации, имаше положения. Единствено не съм доволен от равенството, защото на нас ни трябваха 3 точки. Слушам ви. Да, той каза, че не може да продължи, че го боли коляното. Ами аз смятам, че всички, които бяха днеска на този матч, са останали доволни. И двата отбора се постараха да победят. За мен стана един много агресивен и двоостър матч и пред двете врати кипеше. Създадах се доста положение както от нашия отбор, така и от отбора на Ботев. Тези проблеми, които при нас в последно време са, явно натежаха. И така бях с много ограничен брой футболисти, на които можех да разчитам. И така ги поздравявам те, които за първи път влезнаха, се представяха така на ниво и показаха, че имат качества да отидат да играят в някои от по-големите отбори. Благодаря ви, заповядайте, колеги. Бъдещето и аз не мога да ви го кажа. Бъдещето е до матча с Етеро. Там нататък си има президент, има си собственик, те ще решават какво ще става с Поморие. Дали ще остане в този вид или дали ще отиде по-надолу, това вече те ще го решат. Не е тайна, аз не един път съм го казал в последно време, че наистина при нас финансови проблеми има. И както виждате, преди матча с Ботев, двама така основни футболисти, младежки национали, разтрогнаха, което така беше много неприятно за нашия отбор, точно преди този матч. Гошо Костадинов и Емо Манев. Някой от футболистите... Моля? От друг отбор беше стимулиран нашия отбор? Не. В интересни стрита няма от никой стимул. При нас млади момчета искат да се развиват. И виждате, че за кратко време сглобихме много добър отбор. Отбор, който така се харесва на всички с играта си, с поведението си. И наистина има голям интерес към нашите футболисти от водещите отбори.